Така, айде натискай. Това ли му беше чакането? Да. Така. Сега сваляш го това нещо, нали така? И след това ще го затвориш и искам пак да го отворим. Васил? Пламен, като се махни, действай да затваряш. Чакай. Чакам, спирам го пак. А? Ако ма спирам. Добре, айде натискай да затваря. Така, това ли? Стой тук сега, айде, отвори го сега пак. Чакай. Давай. Долу сме опокали. Така. Давай. Тоест, ето това му е изчакването, така ли? Сега беше бързо, доста трябва да видиш, но бързо да тече.